Темите от чужбина. Временно политическо споразумение относно реформата на правилата за географските указания за вино, спиртни напитки и селскостопански продукти постигнаха от Европарламента и съвета. Регламента увеличава правомощията на производителите на такива продукти, подобрява защитата на указанията и рационализира процеса на регистрация с фиксиран срок от 6 месеца за неговата проверка. Новите правила означават, че земеделските продукти, виното и висококачествените спиртни напитки ще бъдат по-добре защитени офлайн и онлайн и правата на производителите ще бъдат засилени. Географските указания ще бъдат по-добре защитени онлайн. Националните власти са задължени да предприемат административни и съдебни стъпки за предотвратяване или спиране на незаконното използване на имена. Те ще се прилагат и за онлайн злоупотреби чрез система за геоблокиране. Имената на домейни, използващи незаконно географски указания, ще трябва да бъдат премахнати или достъпа до тях ще трябва да бъде деактивиран. За тази цел Службата на Европейския съюз за интелектуална собственост ще създаде система за предупреждение за имена на домейни. Указание обозначаващо продукт, използван като съставка, може да се използва в името на съответния преработен продукт, в етикетирането му или в рекламни материали, само когато съставката се използва в достатъчни количества, за да придаде съществена характеристика на продукта. Процентът на съставката трябва да бъде посочен на етикета. Преработвателите на такива продукти ще трябва да уведомят предварително признатата група производители за тази съставка и да изчакат тяхното потвърждение, което може да включва препоръки за правилното използване на указанието.